Здравейте! Днес ще играем или... Не. Днес ще играем Dead Tiger 2. Аз съм играл доста. Не съм чак толкова развит, но все пак... Мисля, че съм много добър. И сега ще видим едно ниво. Ако може, две, но не знам. Мразя да се появяват тези неща. Сега чакам да излезе игра. Готово. Да. Така. Към много режи. Това... Това е много шумно. Добре. Не вълта. Колко по-голямо. Това е много добра сума. Това не вас няма ми не представя какво представлява за това. Може би ще ми е малко по-трудно, но... Така. Сега да видим колко време. Добре, 2 минути. Като мина нивото ще стане на 6 и мисля да свършим с клипа, защото... Да. Ще да минем 2 нива. Като минем това да продължим с Майнкрафт. Добре, ще я реша. Ой. О. Добре. Това беше много лошо, но не взехме по. Първия бензин. Добре. Минавай, давай. Волят. Няма.
Загубихме. Майнкрафт. Добре. Да го преместя. Сега ще се питам да в сървъра Flight не ме пуска инвалидски. Напишете ми какво е това отдолу. Canoncraft. Не е заредил. Да. Значи трябва пак да такова. Или, айде, най-добре, и така. Той сервер ще е без читове, без такива неща. И така. Добре, почваме. Този клип мисля да го направя около 20 минути, които... Абе, около 20 минути. Добре. Копаме си дърво, копаме си дърво, дървово, дървово. Копаме си дърво, копаме си дърво, копаме си дърво. И виждаме месо. Така. И един крафтинг. Така, една пръчка, един меч и отиваме да убием месото. Месо, месо. Ей, месото си. Месо, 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 месо. Така. Чакаме да спрем, защото няма да му да го. И да се махне прасето. Добре. Ей, речинчо. Добре, кокошка. Колко. Така, сега се връщаме в базата и връщаме се при крафтинга, ще направим кирка и брадва. Но първо ще посечем още малко дърво. Чакайте, проклетия крафтинг. Може би ще читна само с едно нещо и това дори ще го направя в клип и да знаете какво съм направил, защото ще ми трябва с нещо, което да се обранявам. Айрон ще са нещата и така. Сега правя си кирката. Не меч, трябва ми една брадвичка. И да си сложа брадвата, кирката и сме готови. Така ще трябва да се направим да си още много дървета и ще мисля да се заселим в областта на блатото, което е ето. До тук може да дърва да отсечем. Добре. Хоп, дърво. Месо. Добре. Сега ще посечем малко дърво, посека малко дърво и след малко се връщам. Събрах горе-долу стабилно количество дърво от почти 2 стака и отиваме към блатото. Вече знам къде ще направим територията и тук имаме мина, тук по-точно тук ще ни е мината, ще затъквам тази вода и ще направим мина. Не ми се дълбае или може би в къщата, но по-добре да е там. И точно тук на това място на това дърво и ей тук ще е къщата. Просто ще трябва да си направя един чест, защото трябва да си оставя нещата някъде, за да... Да знаете защо. Аз вече казах.
Ще читна за 2 купчета айрон или за повече, колкото са ми нужни и ще ми трябва също, с което се отбранявам, ще стана фул айрон и тогава ще се пускаме да направим всякакви неща. До след малко. Всъщност ще ви покажа как се прави, ако искате да знаете, може да знаете, но така. Къде не объркам сервера. Така да проверим. Добре, този е камък, защото не съм си набрал никакъв камък. Кобълстон. Камък. Стигаме толкова, защото не ми се ходи да миньорствам още. И сега 4 купчета мисля, че ще стигнат на 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не ми стига да имам повече, защото не се знае какво ще става, как ще умирам. И е така. 8. Добре. Сега ще направим каменна кирка, всякакви неща. И ще се видим, когато ги